Ето ни нас точно една година, след като си харесахме, избрахме, купихме това теренче. Беше обрасло с бивша градина, неработена от 4-5 години. Толкова някакво. Обрасло с храсти, трева. Трева ми не до кръста, ми над главата. Огромна трева, трябваше да изчистиме. Изчистихме го, направихме го. Оставихме си подните дръвчета, плюс някои други, които ни харесаха, просто ни се вписваха в концепцията. Има една бяла топола и една акация. Понеже мястото беше все още то е под наклон. Има така сериозна денивелация, а пък бившия собственик преди години го е работил като градина само в долната част, където е по-равно около кладенеца, нагоре така го оставил и оттам ни хрумна идеята да го направим с повдигнати лехи. Другия вариант беше да го терасираме по някакъв начин с някаква строителна техника, но щях се получат тераси, подпорни стени и не ни допадна много това като идея. Много по-сложно, много по-трудоемко. И затова се спряхме на варианта в най-наклонените части, даже не в най-наклоните, навсякъде да си направим повдигнати лехи. Намерихме си пръст, песъклива, 4 камиона пръст, докарахме такива огромни камиони по 15 кубика, това са 60 кубика пръст. Така го прецених при първоначалните сметки, че толкова ще ни трябва да си запълним лехите, нямахме достатъчно компост. Ние сега имаме компостери, които работят в момента, ще имат до година компост да обогатиме почвата. Да, тази пръст изглеждаше като една планина по средата на градината и как я пренесе ти сам с ръчна количка. С ръчната количка, 60 кубика пръст разнесах из този двор. Това ноември започнахме. Първо беше пръста, първата ни работа. Втората ни работа беше ето тук, отзад оградата има един ров. Да го направим този ров. Направихме една конструкция бетонена отдолу, като голям мост, широк мост да бъде. Да, и отдолу като канал да минава. И като канал да минава в... Отводнителна система е някакъв. Че при силни дъждове този ров се запълва с вода. Това беше второто нещо. След това се захванахме с какво? Оградата. Да, за нея имахме материал от самия двор, клони. Ето с тази част на оградата, която е изцяло с материали от мястото. И горната част също е с материали от място, там пък изцяло плетена ограда. Аз съвсем не забравих горната ограда. Първо започнахме първо горната ограда, да, с коловете, които изрязахме тук и дръвчетата. И горната ограда си направихме изцяло плетена, много автентична, много естествена. Пак тази ограда си купихме дървени колове. Решихме в нашата градина всичко да е автентично, камък и дърво, да няма никакви пластмаси, метал понякога. Така е позволено, изглежда добре. Да. И без туй. Петър не харесва без туй кипари си дам, моля. Трябва да е селско, не... Да, модерно. Да. А помниш ли, когато дойде пръста, камионите и ние си тръгнахме, тук я разтоварихте и така нататък и заваля един дъжд и след няколко дни, като се върнахме тук, беше най-уникалната кал, която някога съм виждала. Аз толкова кал през живота си не съм виждал, имайте преди, че ние ноември започнахме и това нещо го правим цяла зима. Буквално, може би един или два пъти не сме идвали през уикенда, само поради някакъв много силен дъжд, така сме пропуснали. Значи това цяла зима в една безобразна кал правихме всичко, повдигнатите лихи, оградата. Беше нещо страшно. За мен на моменти наистина беше страшно и плашещо, честно. И студ. А сега е толкова хубаво, като дойде петък вечер и аз вече нямам търпение да пристигаме на градината. Да. И студ, някакъв страшен студ, до минус 5, минус 10 градуса тук. Напротив, мога да те опровергая, защото беше минус 12 градуса и страхотен вятър. Когато сях марулите, ето там някъде, и сега сигурно и в гората има марули заради вятър. Вижте какво нещо ентусиазъм. Значи марули, семена от марули има навсякъде, дори тук покрай оградата аз я показвах. Една марулка си расте от няколко месеца, тя си е там. Тя сега прилича на борче. На някакво хращче, тя си седи. Тук в тази градина всичко си седи там, където си е поникнало. Имаме див домат. Имаме. Да. Имаме в тази градина, имаме всичко.
имаме също така и това, което не го очаквахме. Тоест имахме някаква представа, че тази градина не само ние ще се храним от тази градина, има много други неща, които искат да ни ядат зеленчуците, като охлюви. За щастие птиците не ни закачаха. Тук местите се оплакваха как някакви косове им вадат такова. Аз не съм забелязал птиците нещо да ни вадат. Да, по самите растения, като бяха млади, не съм видяла нещо да дърпат или да кълват. Но сега виждам по доматите, че са... По доматите са кълвали, да. Да, клъвнати тук-там. И така, но ние също се примерихме, че в тази градина не сме само ние. Живеят и други някакви същества. Примерно има мравки. Има много мравки. Ние тези мравки... те са дори изяждали растения. Ние всъщност сме си сложили, оказа се, повдигнатите лехи сме ги сложили върху съществуващи мравуняци, но това го правихме зимата и малко не го отчетахме, че е точно така. После ги видяхме тези неща. Обаче хищ не ни се ще да пръскаме с някакви отрови в храната си. Така че мравките си останаха тука. Ами не само тук наоколо, има и пчели и други неща. Пчелите не ни пречат. Мравките... Ами не, затова аз не искам да пръскаме. И ти заради това. И също, може би повечето от вас също не пръскат с такива неща. Именно заради пчелите на мен ми е много мъчно за тях. Всъщност мравките не ни правят кой знае каква беля. Даже обене вика моите приятелки мравките. Единствено ги обвинявахме, че в така много по-ранен етап, когато слагахме семена на разни неща, подправки. А може би ги разнасят натам насам. И така малко ги обвинихме, че май си прибират семената и почти е сигурно, че е така, дори че ги разнасят насам натам, защото израснаха неща, които не сме сяли на местата, където израснаха. Да, бяха поникнали на места, където не сме изсяли. Да. Така че в общи линии мравките са някаква пакост такава, но не пречат. Вълнувайте много, ако видите мравки. Кой знае колко много. В началото много ни впечатляваха охлювите, защото изяждаха всичко. Това е само докато е много младо растение. Да, някак си охлювите си ядат, ние си засаждаме наново, те си ядат, ние си засаждаме наново. Те защото са ти фотомодели. Те са ми да, си ги снимам, да, много обичам да ги снимам. И всъщност в един момент се отказаха, пък и какво толкова един охлюв, примерно марулите, хваща с охлюви и яде долната част на салатите. Нали? Нагоре вече те си растат, той няма никаква работа да се катери нагоре, след като ние сме оставили храна долу. Ами да, но въпреки това си мисля, че ако бяхме на обикновен терен без повдигнатите лехи, набезите щяха да са много по-големи. Да, може би ще да е доста по-страшно. Лехи са много от полза. И за плевелите, и за насекомите, охлюви и всичко. А пък да не говорим за тези замекопните животинки. Да, там. Да. Аз съм доволна, харесва ми. Почти, аз лично не съм копала изобщо в градините, то благодарение на Пешо, който пренесе 60 тона пръст. Но... Така че имайте предвид, че този метод без копаене всъщност има едно сериозно копаене първоначално, т.е. трябва да пренесете и да си запълните лехите. И да се сглобят самите конструкции на леглата. Това е много работа, но после остава само удоволствието от градинарството и е голям кеф. Това е най-трудната част в този тип градинарство, повдигнати лехи, да си направите лехите, да си ги запълните, като ние доста мислихме точно от какъв материал да ги направим. Имахме така някакви различни идеи. Първите лехи си ги направихме изплетахме си ги от клони с наличните материали тук от парцела, които изрязахме. Да, имаме 3 плетни имаме лехи, 3 такива най-красивите лехи. Обаче този материал свърши, беше доста трудоемко. Тогава вече купихме дъски. Първоначално, като си разчертахме парцела, по план трябваше да сложи около 30 повдигнати лехи, които са 3 на 1 метра. Този план не се случи точно така, защото след като малко така спонтанно направихме повдигнатите лехи и не ги направихме точно по план, но там нататък всичко се промени. Не знам дали имаме 30 лехи в момента. Имаме място за още всъщност, но тук ще направим една хубава градинка с цветя. Да, супер. Так, купихме кубик и половина дъски. Предварително ги
Импрегнирахме с материал, импрегнатор на водна основа, за който, нали, производителът ни обещава, че е абсолютно безвреден за почвата. Импрегнирахме си дъските, направихме лехите точно както трябва да се направят, с мрежа за картици на дъното, с мулчиращ слой, да не излизат плевелите отдолу. После има Клони, слама, влагозадържащи слоеви и отгоре вече пръст. До година част от тази пръст ще сменим със собствен компост. Това беше най-трудното. Просто доста време ги правихме лехите. Вече започна да идва сезона, в който да засаждаме, пък ние още не бяхме готови напълно. Да, но въпреки всичко почнахме с разсада, домати, чушки. Нали това беше първо? Не. Първо и марулки сложихме. Марулки, кел, лук, репички. Да, но разсада, нали, който вкъщи го направихме, а тук в същото време се правят лехите. И той Пешо почна да се притеснява. Нямаме време, защото почнахме там още в зимата, но всяка събота неделя правим нещо, не може да наваксаме, да, става май месец, ние сме до никъде. Лехите, между другото, си ги направихме, там имаме клипове как ги правиме с възможност да се сложат пръчки за лехи на всяка една леха, пръчки за лехи, съответно да се покрие с найлон или агрил или мрежа някаква засенчваща. В момента са махнати, в момента сме без мрежи, но доста време стояхме с пръчките и найлон, след това махнахме найлона, май месец сложихме малко агрил, то пъзе, че падна една слана, малко това ни спаси. Агрила, да, свърши работа. И после от моя ужас от градушки всичко беше в известно време с мрежа отгоре против градушки и после махнахме мрежата. И сега сме без мрежа и каквото стане, само се наслаждаваме на това, което сме направили. Когато си изградихме оградата, която виждате зад нас, с плетена ограда, вертикално плетена с склони от мястото, които ни останаха, имахме така желанията да пуснем по тях някакви пълзящи овивни растения, да я разкрасат. Първоначалното нейната идея беше да пуснем боб, а пък аз я разубедих да сложим от тези декоративните тикви, те не се ядат, те са просто декоративни за красота. Цъфтат много хубаво и ражда страхотни ефектни тикви. И наистина оградата изглежда много красиво с тях. И добре, че моята идея надделята... Да, нали имахме идея да направим арка, която да върви над тази пътека каменната. Имахме идея, вероятно ще я направим тази арка до година. Да. Една такава голяма арка да пуснем поне тиквите, като тунелче, те ще си растат тиквите и ще падат отгоре. А пък ние ще минаваме през тунела. Но това ще го направим до година, ако ни остане време. Да. В тази част на оградата има декоративни тикви, в другата част на оградата има едни цъфтящи овивни телефончета. Прекрасни са. Долу има рози. Аз не очаквах, че телефончетата ще станат толкова огромни и че така ще завземат цялата ограда, а розите отдолу също са влачещи се. Те са едногодишни са телефончетата. Да, обаче те ще се насеят и там винаги ще имаме телефончета, трябва да преместим розите. Добре. Да. И така, след като в бързината наистина много бързо и скоростно си довършихме повдигните лехи, които са с рамка, и просто вече не остана време, започна да става края на май и юни месец, нашата градина беше, половината градина беше готова, времето за насаждане започна да отминава и затова много бързо в горната част на място, горната половина, направих едни импровизирани повдигнати лехи без рамка, само едно дървено пракче. И пак запълнени с пръст, отдолу мулчирани с велпапе, за да не излизат бурените отдолу, отгоре само запълнени с пръст и в тези импровизирани лехи пракчета там също насяхме много пипер, има доста пипер, тиквичките, всичките тиквички са ни там, подправки, зеле, подправки, какво още? Всичко има. Боб има сега, втора късно засят боб, ще видим какво ще стане. Да, в най-горната част пък сложихме такива пак импровизирани, ама дълги,
Там има царевица в по-задната част, нали, подреди ги по височина, има царевица, а отпред има слънчоглед. Да. Горе обаче решихме, че открихме, че е по-сухо и малко бавно се развива и царевицата и слънчогледа. Чак тази седмица ни цъфна. Ами то е много интересно, не само слънчоглед. по-сухо, ами все едно е съвсем различен климат. Така че да знаете, че в една градина от 400 квадрата може така да е позиционирана, че да имате Абсолютно. два вида климат в нея. Два вида климат. Да, сега вече с капковото се развиват и по-добре нещата. Да. Макар и позакъснели доматите. И се учим в движение в общи линии. Аз от малък, значи откакто се помня, откак съм проходил, любимото нещо ми било да взема някакво семеце и да го посадя някъде и да хода, и не го забравям къде съм го посадил, и винаги хода да гледам какво се случва и как се развива. И до ден днешен така, много постоянно така искам нещо да насада, нещо да порасне. И... Да, такъв си наистина. Да, и тази градина просто ми даде възможност да действаш с размах. Да действам с размах, да. Да, то когато човек има желание, нещата се получават. Пък Албена много разбира от цветя. Тя вкъщи има много цветя и цялата и тераса е направена по много интересен начин с цветя. И тук ще имаме много цветя, просто не смогнахме тази година да довършим и цветната част от градината. Това ще го направя до година, ще го видите, ще го покажем. И ето така, това е резултата. За няколко месеца с много труд и постоянство, което е труд свързан с удоволствие, естествено. От нестопанисвано място, от обрасло място, стана истинска градина. Да. И аз отслабнах 35 кг. Аз не. Ти не. Аз... не заради мъкненето, нали, малко и внимателно хранене, но и мъкненето на 60 тона пръс по лехите с количката малко доста спомогна. Ма то не е само мъкненето, докато ги сковеш конструкции, докато ги... Значи беше си много работа. Уикенда тук, събота и неделя, постоянно работа, ама бачкане много. И в понеделник се меря на кантара, точно 2 кила съм надолу. Да, работа си беше. От цялата работа. А пък повдигнатите лехи имат, толкова им се радваме, значи имат един куп предимства. Едното е, че може да сложите в тях каквото искате. Тоест, ако терена ви не позволява или почвата е слаба, или не ви харесва, или е много глинеста, когато си направите повдигнатите лехи, може да не слагате тази почва, може да сложите нещо друго. Примерно компост да си направите или да си купите компост, продава се. И може да се съди много нагъсто и това не е никакъв проблем за растенията. Абсолютно не е проблем за растенията. Ние сме сяли към 200 корена домати в... Не ми се брои сега, ама са... Цялата градина е 400 квадрата. Хората могат да си направят сметка, нали? Не, че... в колко лехи... Да. Просто с така малка градина сме сложили много повече насъждения. И може още повече. И може още повече, да. Може наистина още повече. До година малко по-хубаво ще направим нещата. Около 200 корена домати имаме тук. Като някои от тях замръзнаха, между другото, на първата слана, която дойде много късно, някъде май месец, бяхме ги покрили с агрил. Позамръзнаха в една много интересна част, точно откъдето е духал вятъра, като щетите не бяха кой знае колко големи. Някои се възстановиха, а някои трябваше да ги засадим наново, но домати се развиват по план малко по-бавно, ние по-късно ги насадихме. Най-интересното всъщност е пипера, който изобщо не очаквах да роди толкова много. Тук вече не знам колко корена пипер са, но може би са пак 200, може и повече. Защото те 200 са само в онези лехи. Пипера ни дойде така малко изненадващо. Аз приготвих някакъв разсъд на него. Засадихме го, не беше кой знае колко. Беше 50 на корена, примерно, да е бил. Обаче майка й беше насяла много пипер и то не пикиран и в едни легенчета вика... Беше много здрав разсад. Вземете го и айде всичко нагоре пипер. И то пипер, първо беше много интересно как абсолютно спря да върви. Значи един месец не помръдна. Както го насадихме, така си остана. Не помръдва въобще. Това беше заради студените нощи. Студените нощи. И не тръгва. Викам, сега този пипер най-вероятно ще го хвърлиме. И обаче не само, че не го хвърлихме, а
започна да ражда адски много. Значи тук е сега, понеже ми е пред очите, точно колко стотин чушки виждам само на пръв поглед. Сега ще ги консервираме. Да. С марулките, които ни бяха, нали, първоначалната така сеитба, защото беше малко по-рано, почнахме ги февруари, март, кога ги почнахме марулите. В февруари се опитвах да засявам някакви семенца. Нещо поникна, похапнахме марули, похапнахме доста репички, после попрецъфтяха, изкоренихме, изхвърлихме. Вече няма така да прави, вече сме по-наясно. Да, но аз виждам, че тези, които по-късно съм ги сложила и са останали, са добре става. И по това време има марули. Марули, да. Нещо юли месец прецъфтяха изведнъж за много кратко време, за броени дни. Сега там има една добра, тази тук има. Може би годината не е прекалено гореща, защото знам, че на открито марули... Тиквичките също бяха една голяма изненада за нас. Тях пък ги насъдихме, много късно. Да. Много, не знам кога ги насъдихме. Но изобщо не беше време за тиквички. Това е вече в горната част на мястото, където ви казах, че направих тези лехи с пракчетата. И ги насъдихме много късно и тръгнаха много бързо, развиха се много добре. Имаме не повече от 15 корена тиквички. Ама постоянно раждат, значи късаме през ден. Тиквичката е много хубаво растение и аз това си мисля, че някъде съвсем в началото на юли. Възможно ли е тогава? Възможно е, да, много късно. А имаме и краставички, които са допълнително засяти през юли, които вече плододават. За краставиците направих едни много интересни конструкции. Ще ви ги покажа. Те са с мрежа за краставици. Идеята беше, те са пак така тип като тунелче, да се катери краставиците нагоре и ние да вървим отдолу под тунелчето и си късаме краставици. Още не са стигнали догоре. Краставиците също много късно ги насяхме. Но те много раждат. Те много раждат. Те, между другото, краставиците най-много те страдаха от набези на охлюви. Да. Най-много краставиците само страдаха. Първите две листенца, тези, които са бебешките, идва охлюва хръц-хръц. Да. Много страдаха и се наложи да... И босилек много обичат. И босилек обичат охлювите, да. И слагахме краставици допълнително семена, те пък за щастие беше топло и тръгнаха бързо. Но още не мога да достигнат височината, която искам, нали, те, понеже съм направил 2 метра скелет конструкция, още не мога да достигнат височината да минаваме отдолу да си ги береме, но до година ще го направим това нещо по-рано. Да, но там малко ни е сенчесто, така че трябва и това да си има предвид. Имаме кел много. Той пък кел е много интересно, така леко подлъгани от гледане на видеа на други градинари, специално англичани, американци, много гледат този кел, смятат го за супер храна. Всъщност е доста интересна храна. Там всичко, което вирее много, расте бързо и не се отглежда трудно, е супер храна за тях. Най-вероятно, да. Не е лош кела, малко е странен за нашия вкус. Някакво листно зеле, което е... За мен лично има повече вкус на броколи, отколкото на зеле. Но пък за салат е малко живъв, като се изпържи обаче. Да, на мен само така ми харесва, на чипс. Пържи става на чипс, хрупкав, много интересен. И си правихме с яйца няколко пъти, не е лош. Ама пак е живъв, дори и така пържен. Пак е живъв, да. Малко по-дебелолистно растение. И на салата го пробвахме, обаче голямо дъвче не падна. Живъв. Какво друго? Компостерите са ни също интересна част от градината. Компостерите оставих си място, мислех да са на друго място в горната част на парцела, обаче реших да ги сложа тук зад кладенеца. Направих 3 компостера от стари палета. Те трябва да са в общи линии компостерите, да са на удобно място в градината за ползване. Където се плеви най-много чисти, където имате материал, нали, такъв органичен, да не се налага да го носите някъде, да го сложите там да се компостира. И направих 3 компостера. Още не съм ги запълнил, но сега е сета, смятам да събера всичката шума и каквото мога от съседните дворове и кой каквото даде и отпусне и да ги напълна. Да,
Да, и каквото остана от градината. И каквото остана от градината, всичко ще отиде в компостера. Имаме няколко царевици родили вече. Пак със закъснение. И тях късно ги насадихме. Те си имат такава цел там. Тези специално. Краставици, да. които говориш за тези краставици. Царевици. Царевиците, да. Насадихме един ред царевици в близост до лехите с пипера, за да може да в определени моменти от деня, по-точно късните следобедни часове, да засенчват пипера и той там се чувства страхотно, където се засенчва следобед от царевицата. Може би трябва на всяка леха по един ред царевица в нея. Това до година. Това до година ще го направим. Боб насадихме много и го обрахме. И това, което сега расте втората реколта. Сега расте втора реколта. Късната идва да видим какво ще даде. В дебелите книги пише, че реколтата ще е по-слаба. Ще видим. Има някакви, дето не сме ги обрали. Те с стар боб ще ги оставим, предполагам. Трябва да съхнат чушулките. Това ще случим пак в движение, защото не знам там как стоят нещата. Иначе този, който на зелен си го обрахме, е вече в фризера. За зимата. В още линии си правим някакви експерименти такива, защото искаме да си набереме нещо и не ни пука чак толкова много дали ще набереме 1 тон домати или ще набереме 200 кг домати, като че ли не е толкова важно удоволствието, е по-важно от цялата работа. Направихме си експеримент с картофи в чували, това беше много интересно. Ние в края на месеца, може би да. След 10 на 15 дена ще извадиме поне един чувал, ще го отворим да видим какво се случва вътре. Растат картофи, вижда се. Да. На някой отгоре се вижда как има 10 на 15. Края на месец ще станат 90 дена. Дали да не изчакаме до 100 дена, това ще го премислиме. Може би ще отворим един чувал, ще видим, нали, ще ви го покажем това видео. Направихме си домати от колтуци. Големите колтуци на доматите ги вкоренихме, оставихме ги във вода, те се вкорениха. Това го показахме вече в клип, това го показахме. Растат чудесно, даже има такива колтуци, които ги за 2-3 седмици цъфнаха и даже родиха плод. В момента се развият чудесно, имат някакви плодчета. Плодчета, сега това не са най-силните и мощни домати, които ни се случват. Да имаше едни домати, които за тях съм приготвил клип. Също, те са един много интересен разсъд, който няколко месеца остана на височина 3 см. На височина, 3 см. Той буквално не помръдна, но това са много месеци наред. Нещо му се случи, не ще да расте, не ще да умре също така, което е много интересното. Даже и без поливане. Да, и ние хванахме и го засадихме и той се развива, за него специален клип съм направил. За една седмица се промени толкова много. Сега пак ще ви го снимам да ви го покажа. Другите ни опити какви? Общо взето си е опитно поле. Опитно поле, да, до година ще имаме. Защото искаме да експериментираме и защото и някои неща не ги знаеме, аз най-вече, но за до година вече имаме някакъв опит придобит. Точно така е. Добре, това беше от нас за сега. Ако видеото ви хареса, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и до нови срещи! До нови срещи!